Ами не сме се и точно аз за това... Значи тя ми обясни, значи на 8 са му звънели на Росо, да дойде да вземе плика и така нататък. Явно не е било в негова полза. И затова аз реших, направихме декларация до вас и до президента или до кой там. Ако може, понеже нашите всички заявления са дата преди 24 марта. Но те на практика На практика да. И той знае. Той го знае. И аз от 8 му звъна всеки ден до 11, до 12, докато аз дойдох тук след нощна смяна. Значи те затвараха ми телефона, криеха се и всеки такива неща. И този, не ми е ясно, но този човек е репортер за телевизия СКАТ, имат асоциация Габриела и аз се усъмних в тях. Даже се усъмних, че дори нашите заявления са тук. Затова дойдех лично да се уверя, че заявленията са тук. И с това се успокоих, че са тук, но при над 130 заявления да останем без избирателна. Еми всеки отделно, те организираха, те ги събираха. Аз лично събрах 42 заявления и му ги предадох. Ние на 24-ти тук питахме как да се направи и вие му обяснихте. Той ги задържа и ги беше пратил. Последния плик е пристигнал на 8. Аз им звънех, аз щех да дойда. Как дойдех на 12, аз щех да дойда преди това и да се оправят тия неща. И вчера събирахме подписи в Сеговия в подкрепа на... Може да има малко такъв небрежен вид, но това е в безсънни нощи. И тук имаме с фотокопия. Ако това е до Боряна Янева, която го отговорих за Сеговия. Аз така писах, че тогава бех малко... Идох да направя една молба по автобуса, в която съм писала, че ако ни отворят избирателна секция, Росен Георгиев да бъде отстранен. Ако. Добре. Но се надяваме на, това ви го предавам на вас, надяваме се заради това, че за нашите заявления с дата преди първи, преди да влезне в сила, да е всеко заявление в плик. И папката от Сеговия. Вашите заявления са така, но въпросът е кога са дошли, нали, все пак с този отклик. Точно. Защото вашите заявления, под всяко едно от тях има дата, но въпросът е почтенското клеймо на плика. Това е проблема, че дойдоха указания допълнително, които ние разпространихме навсякъде. Ние ги знаехме. И аз бех от понеделник в интернет и наблюдавах нашите заявления за Сеговия, заковахме на 56. И им звъна да питам и те ми казаха, че от тук са искали хора за избирателната секция. Даже искаха и моите данни, аз после се усъмних, значи аз си дал всички мои данни и в един момент на 56 човека каква е тази секция. Как да не се усъмни човек? И като им поисках вашия телефон да звънна, те ми затвориха. И затова телефони се знаят. Викам, може ли да ми го оставите, че трябваше да тръгвам на работа да звънна. Вика, вие сега ще звъните, ми затвориха. И аз сутринта на 12 без тук. Не знам, нищо не мога да кажа, зависи от Централната избирателна комисия. И аз ще се опитам да се свържа с... Но това е, този човек това е жив бойкот на изборите, според мен. Има ли някакъв начин да се направи наистина секция в Сеговия, дори и сега да няма? Аз не мога да кажа нищо. Това решава Централната избирателна комисия, аз нищо не решавам. Кой промени правилата на играта в движение? Толкова скоро преди... Правилата на играта. Защото в началото беше, че може да се изпраща това го решава Централната избирателна комисия, публикуват си изискванията, решенията, тълкованията, това няма нищо общо с нас. Точно това е, че отначало са обявени едни правила, където можеш да се пратят общ плик с подписи. И да го коментираме, не виждам смисъл. Смисъл е, защото тия хора явно нямат... Ние го знаем, могат да променят правилата и сега веднага. Могат утре да променят пак правилата и да се признаят тези неща, нали? Това доколко е законно? Това е ненормална работа. Ето, че е законно. С Централната избирателна комисия, така? Там си има начин да си изразите. Ще ги намерим в интернет. Разбира се, в интернет има, хората си изразяват мнението. Виждам, че доста хора са изразили мнение. Има някакви телефони 100%? Да, има и по интернет начин да пишете, има и телефони, естествено. А за да си наблюдаваш на изборите, трябва да се кандидатираш някъде или какъв процес? Да, обикновено за наблюдаващите партиите ги определят. Но пак всичко трябва обяснено. На партиите? Да, може и такива независими наблюдатели, да, обявяват се. В интернет има абсолютно всичко. Цялата информация влизате в Централна избирателна комисия 2013 година избори. Абсолютно всичко идеално. LexBG там. Да, днес друго нещо имаш. Не, просто ми е интересно. Това е основният въпрос. Да, защото с толкова дълго, че...
Всеки път повече. Заспиват хората. Ние след нощна смяна не спиме. Те са такива не спали. много малко. Да се редувам. Сега Днес след имаме обяд ще нови, дойдат да. втората смяна. Добре. Така сме българите, организирани. За съжаление. Отговор още не сме получили. Тая декларация коста? Няма отговор. Няма. Декларацията е изпратена вече, вие ще ми кажете дали има. Няма. При нас няма. Колко инстанции? Ами, тези, които сме Пак ви адресирани. повтарям, ние ги изпращаме във външно министерство. Там ги изпращат с всички ваши адресати, които вие сте посочили. До президента и до омбудсмана. Значи единственото за Сеговия, за избирателна секция, ще трябва да се обърнем. Аз ще се опитам сега с това, като го това, изпратя. което ще го остави, аз ще го изпратя. Като се изпрати с това, ако искат да направят изключение, аз за това Трябва да се прави изключение. Работата е, защото това е човек, който е от партия и е направил бойкот на изборите. Точно. Така и сега тези егенета, които могат да се използват Става там. въпрос за изключение, както тя казва. Да, не искам. Няма нищо с вас, нали. Искам да кажем, че те егенета, които няма да гласуват в Сеговия, могат да ги използват за гласове към всяка една партия. Така че значи, искам пак да повторя. Минало 3-4 години аз не бях пуснал нито едно заявление и можех да гласувам. Така ли? Точно така. И ако там няма... Давате една декларация. аз ще дойда тук. У нас е политика, само ние стана така, че асоциацията е много разбира, кой да вземе българска работа. Те се пускат. Не знам за какво стана. Просто има Нищо не сте наясно, нищо парите от тях. Значи отпускат се някакви избирателната секция, комисия, не секция, се отпускат по някакви около 20 евро.